Здравейте! След като вече сме се запознали, е време да започваме. В този епизод ще направим базово Spring Boot приложение с един контролер, който да ни покаже, че всъщност в правенето на апита няма абсолютно нищо страшно. Нека започваме. Първото, което ще трябва да направим, е да дойдем на start.spring.io, където да сетъпнем и изтеглим нашия проект, като сега ще го направим заедно. На език избираме Java, на Project или по-скоро с какво ще ни билдва проекта избираме Maven. За версия оставяме 3.5.7, която към момента е последния stable release. И тук вече започваме да описваме нашия проект. На group ще напиша mi.Kalyan Georgiev, но вие може да напишете и вашето име тук. На артефакт ще оставя demo, а на name, което е името на проекта, ще е просто демо с главни букви, за да мога след това да покажа разликите и кое къде се намира и кое какво представлява. Така ще изглежда нашия пакет. На packaging оставам jar, configuration оставам YAML и Java оставям 21 към момента. Тук имаме възможности за добавяне на базови депенденсита от сега, като аз ще изцъкна тук и ще избера Spring Web, което всъщност ще бъде единственото dependency към момента. Следващото, което трябва да направим е да кликнем Generate и, както виждаме, проекта ни се свали. След като вече съм свалил и преместил проекта в подходяща за това папка, единственото, което допълнително съм направил е да го разархивирам и сега е време да го заредим в нашето IDE. Вече се намираме в идето, където е зареден и нашият проект и тук отляво може да видим неговата структура. При вас най-вероятно ще изглежда по подобен начин или може би малко по-различен, зависи кога гледате това видео, но най-важното от всичко е да подкараме днес проекта. Нека сега да минем и през структурата на самия проект. В него, както виждате, имаме source, където имаме един runnable файл, който е анотиран с анотация Spring Boot Application. За нея ще обясним малко по-късно. Имаме application YAML файл, който се намира в директория resources. Всъщност ние избрахме този файл да се появи като YAML, а не като properties при създаването на проекта, като избрахме и името на проекта да бъде demo с главно D. Сега, следващия файл, който е свързан с Maven и е малко по-сложен и стряскащ за разбиране първоначално, е pom.xml, където се намират много от всъщност нещата, които попълнихме в Spring Initializer, като версията на нашето Spring Boot приложение, група ID, което подадохме, в моя случай mi.Kalyan Georgiev, артефакт ID, което е всъщност името на jar, който ще бъде билднат, версията на нашето приложение, неговото име, където отново те се разминаваха с малко и главно D, да може да се вижда ясно, неговото описание и един куп други неща, които единствено изглеждат стресиращи, не са чак толкова. Както виждаме тук в секция Dependencies на този XML, имаме dependency, което ние избрахме да добавим, а именно Spring Boot Starter Web, което ще ни бъде много полезно в момента, а другото е такова, което идва по подразбиране и то е за писане на тестове, което ще покрием малко по-късно в поредицата. Време е за по-интересната част, всъщност правенето на нашия първи контролер, който да експозне endpoint, за да видим, че всъщност правенето на апита не е чак толкова сложно. Единственото нещо, което трябва да направим е от тази директория да създадем нов клас, който да кръстим както решим. Аз съм кръстил myController, съветвам и вашия да завършва просто на контролер. Нещото, което трябва да направим, за да сработи, е това нещо да анотираме с анотация REST Controller, която всъщност ще вкара този обикновен клас в Spring контекста и ще му каже: хей, ти си контролер, ще действаш по този начин и ще използваш endpoint.
Следващото нещо, което е хубаво да сложим, е тази друга анотация, Request Mapping, като в нейните скоби ще добавим един string и ще кажем, например, наклонена черта my. Това може да бъде също и името на вашия контролер или API, все тази като цяло е пътя или началото на пътя, с който ще достъпваме този контролер, като пред всеки endpoint, който използвам тук, ще трябва да достъпваме с наклонена черта my. Та стига вече съм говорил и за тези endpointi, нека направим и тях. За тази цел ще си направя един метод, той трябва да е публичен и ще му кажа, че връща string и нека да се казва просто endpoint, за да не е объркващо. Той няма да приема нищо и единственото нещо, което ще прави е да връща hello spring boot. Достатъчно просто до тук. За да направим обаче този метод endpoint, трябва да дойдем над него и да кажем get mapping. Това само по себе си е напълно достатъчно, за да направим този метод endpoint в истински endpoint, който да може да достъпим. Може да направим нещо украсително, като да добавим още един path тук. Нека да бъде просто hello. Това ще ни позволи, достъпвайки адреса на нашия сървър, който по дефолт е на 8080, но ще разгледаме как и да променим това. И след това my и наклонена черта hello ще ни върне този hello Spring Boot. Та, нека продължим и да видим как изглежда това наистина. Намирам се в моят Spring Boot Application файл, който се казва Demo Application в моя случай, но е името на вашето приложение, последвано от Application във вашия, ако следвате туториала. Това е нашата входна точка и от тук ще пуснем нашия проект, защото е най-лесно, има и други начини, но за този туториал ще пуснем от тук. Като единственото нещо, което трябва да направим е да кликнем този play бутон и нашето приложение първо се билдва и след това се стартира. Вече се намираме в браузъра, където сега, ако горе в търсачката, поставим ето това, а именно localhost 8080 my наклонена черта hello или както сте кръстили вашият контролер и как сте го анотирали с request mapping и същото за вашия endpoint. След като влезем тук, виждаме, че всъщност наистина получихме hello Spring Boot, т.е. точно каквото бяхме задали. Та виждаме в момента, че всичко работи нормално. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала, защото така много ми помагате. Благодаря и до нови срещи!